Към светлото възкресение, така както Светата ни църква ни подготвя първоначално най-вече за Светата Четиридесятница, да подготвим душата си и за светлото Христово възкресение. Миналата неделя, неделята на Митаря и Фарисея, ние видяхме онова, което Светата Църква ни учи, за да може да се подготвим в тази насока, най-вече с пътя и силата на смирението на човека, по начина, по който той трябва да постъпва и по начина, по който трябва да влиза в Божия храм и по начина, по който трябва да търси Божията благодат и Божията милост, защото на смирените Бог дава благодат. Смирението е онази велика разкопана Божия нива, върху която Господ посява своите семена и те дават изключително много плод. Едни дават 30, други 60, други 100. Но тази нива трябва да се разоре по този благодатен начин, че то да може да принася тези плодове и те да бъдат богоугодни и спасителни за човека, да бъдат подобаващи по начина, по който ние трябва да ги принасяме към Бога, защото сам Господ Иисус Христос ни показва най-вече смирението и любовта към човешкия род, да идвайки на земята, слизайки, живеейки между нас, човеците и най-вече в разпятието да се разпъне и да положи тялото си в гроб, за да даде спасение на човека, за да се рази и да отърве човека от смъртта и от греха. В днешното Евангелие ние пък се срещаме с друго нещо. Онзи син, който в своето си желание да получи отрано онова, което смятал, че му се полага, а пък милостивия баща той не противоречал, не противостоял, не спрял сина си, дал онова, което сина смятал, че трябва да получи, а пък той отишъл и го разнесъл в блудство, в разпътство, отивайки и стигайки до такава степен, че той трябвало да яде онова, което ядат свинете, ама и това, което ядат свинете, не му било позволено, не му се давало. В своето безумие разпилял всичко това, което му дал неговият отец. И тук ние трябва да се замисляме, че всъщност този Отец е нашия Бог, който ни дава всичко онова, което на нас ни е потребно. Онова, което е потребно на човека за неговото спасение и за влизането му в Царството Небесно. Всички онези дарби, най-вече дарбата на нашия живот. Първото с нещо, което Господ ни дава, е нашият живот, за да бъдем живи, да дойдем тук на земята. И разбира се, ние трябва да осъзнаваме, че този живот ни е даден за спасение. Той не е даден за нищо друго, той е даден да достигне до Бога и да живее с Него във вечността. Много пъти ние се стремиме за придобиване на много имоти, много богатства, много неща, които искаме да пътуваме, да ходиме на екскурсии, да се задоволяваме с хубави храни, напитки и така нататък. Трябва да разбираме, че живота ни е даден, за да следваме нашия Господ Иисус Христос, да вървиме към покаянието и към спасението на нашата душа. Но освен живота, който Господ ни дава, Той ни дава и много дарби. Няма човек, който да няма дарба. Нещо, с което да не може да се труди или да не може да върши, чрез което да спасява душата си и с което да може и да бъде полезен на всички останали хора. Защото нашето спасение и нашия път минава през две основни заповеди. Много пъти ние се запитваме какво ли би било угодно на Бога, какви ли неща трябва да правим. Две са заповедите, които трябва да спазваме. То може да се каже, че една е заповедта, е любовта, тази е основната заповед. И тази заповед е любовта към Бога и любовта към ближния, към което ние трябва да се стремим да го придобиваме. Защото замисляме се, едно трябва да се прави, друго трябва да се прави, оплитаме се много в законнически неща, не осъзнавайки, че основното нещо е да обичаме Бога и да обичаме нашия ближен. Така всъщност се явява този баща, който ние виждаме, това е нашият сам Бог,
който със своята любов ни дава всичко това, което е потребно за нас и за нашия живот, а пък ние вместо този труд и всичките тези дарования да ги използваме в истинска полза на духовно възрастване, на любов към Бога и на любовта към ближния, ние ги възползваме към разпиляването на всякакви страсти и греховности, амбиции и всякакви неща, които не са добри в нас, разбира се, много пъти подхлъзвани от дявола, много пъти подавайки се на неговите изкушения, както виждаме и от нашите праотци Адам и Ева, които се съблазниха да ядат от дървото за познаване добро и зло, от което не трябваше да ядат. Ние виждаме още от нашите прародители, че са влезнали в тази съблазън и с едно нещо, тук пак мисълта и идеята и разбирането, което казва дявола на нашите родители. Вие ще станете като богове, затова не ви се позволява да ядете от плода за познаване добро и зло. Тази непрекъснато нещо, което има в нас, ние не да се уподобяваме, възраствайки чрез нашите християнски добродетели, а това ние да властваме, да законничестваме, смятайки, че ние всъщност можем да вземем онова място, което се полага единствено и само на Бога. И така както блудният син, за съжаление, и ние, носейки своите дарби, отиваме в чуждата страна, далече от лицето на Бога, да се скрием едва ли не от това, което може да се види, а Господ е всесилен и се виждаш, и всемогъщ, и всезнаеш, изначално всичко това, което се случва, се заблуждаваме в своите мисли, че отиваме някъде далече и там можем да разпилееме целия си труд и всичките си дарби, както този син отишъл и разпилял всичко това, което баща му е дал, разпилял го и стигнал до такава голяма нищета. Но тук е основният момент, най-важният момент. Начина, по който бащата приема своя син. Начина, по който Бог приема всяка една грешна душа, защото ние скъпо сме изкупени, както прочетохме преди малко от апостола. Ние сме изкупени с безценната Христова кръв. И възможността за това във всеки един момент да се покаем и да кажем: при баща ми дори и робите имат възможността да ядат толкова много хляб до насита, да отида и аз като един от тях, да отида да поискам прошка от баща си и да не ме признае като си, защото съм направил голяма грешка, но да бъда като един от неговите наемници. И ние да осъзнаваме, че имаме възможността чрез покаянието да се възвърнем в онова достоинство, което ни дава Господ, чрез тази възможност непрекъснато да бъдем с Бога и да се поправим. Защото в съвременния свят ние виждаме, пак говорим от греховността на амбициите, на тези униния, депресии, отчаяния, които идват. Те са съвременни болести и те са болести не на друго, на слабия човек, те са болести на гордостта на човешкия ум. В ума на човека се заражда нещо и ума на човека мисли, че то е нещо много важно и много съществено. Някой го наблюдава, някой го гледа, някой го наказва, някой го ненавижда, някой го мрази и така нататък. Повечето тези неща се развиват в нашия ум. Но ние трябва да проумяваме, както и да възстане целият свят и дявола да възстане, Бог е всесилен. Бог е този, който може да приеме всеки един човек със своята любов и показвайки на дело, идвайки, въплъщавайки се, живейки между нас човеците и разпъвайки се, да ни даде това удостоверение, че онзи, който се покае, както разбойника видяхме на кръста, днес ще бъде с мен в рая, каза Господ, когато разбойника го изповяда. Така и този син, осъзнавайки се, идвайки на себе си, осъзнавайки се, казал: ще отида при баща си. А бащата, нашия Господ, Бог, с цялата любов чака всяка една душа, която Той сам е сътворил и я сътворил за живот и я сътворил за спасение. Ние сме безсмъртни и казва богове, се казва апостол, богове по благодат, не по природа. По природа само Бог е Бог, но ние сме богове по благодат и може да се облагодатяваме и да възрастваме от слава в слава и да може да се добиваме, да живееме близко и пред лицето на Бога.
И това покаяние, тази сила на покаянието дава възможността на човека да се осъзнае и да достигне до Бога и Бог да го приеме, да му сложи пръстен, да му облече нова дреха, да заколи обоеното теле и да каже: мъртъв бе и оживя. Виждаме, че тази духовна смърт, тя се приема за смърт, че човека умира. Да, ние много пъти смятаме, че това искаме да се наживееме, казват хората. Искаме да живеем. Искаме да сме на тържества, на празници, на купони, с ядене, с пиене. Искаме да се наживееме в този живот, да се наживеем. И какво е същността на този живот? Животът е Христос. Животът е Христос. Към този живот ние трябва да се стремим. И тогава можем наистина да вървиме по пътя на спасението. И няма да ви отекчавам много. Това иска да ви кажа, че особено важно нещо е прошката. Прошката, която ние бихме поискали от Бога за нашите съгрещения. Защото няма човек, който един ден да живее и да не съгреши. И имаме, и виждаме, и в утринните, и в вечерните молитви, и в светата литургия, покаянието, и простете ме, отци и братя, простете молитвата към Бога в непрекъсната прошка, особено за духовника, за свещеника, който пристъпва към Евхаристията, претворяването на тялото и кръвта Господни, към онези, които пристъпват, духовниците и миряните, да се приобщат с нашия Господ Иисус Христос, осъзнавайки, че ние сме съсъди неизпълнени с Божията благодат и чистота, сме изпълнени с тази греховност. И покаянието у нас, баня на обновлението, което ни дава възможност да се очистиме, да очистим сърцата си и там да приемем Христос. И колкото по-дълго време живеем в тази чистота, толкова по-дълго време ще съхраниме Христос в себе си. Когато ние се огрешаваме и вършим лоши и недобри греховни дела, ние пропущаме, изгонваме Христос от нас. Нека и ние всички да осъзнаем, че Господ ни очаква като този баща с отворени обятия да ни прегърне, да ни сложи пръстен, хубава дреха да ни облече, да даде у нас и богата гощавка за нас, за нашето спасение, в покаяние, в смирение, в любов, да прибягваме до Бога, да осъзнаваме, да прибягваме, разбира се, и към ближния, също така да поискаме нашата прошка от Него, за да може да няма наранена душа, да няма скръбна душа и всеки един да може да върви по пътя на спасението. И още нещо искам само да обърна внимание, особено за съвременните човеци. В по-старо време, така и в моето детство, помня едни други времена на един хубав домашен уют, на любящи родители, на топли домове, в които всеки един човек и в спомена на унази домашна любов в дома, при родителите, при близките, при бабите, при дядовците, при роднините, където има любов, тогава, когато младият човек сбърка нещо, направи, отиде, той си спомня си тази любов и тази грижа и винаги казва в ума си: има къде да се върна, има тази възможност. Макар и да съм сбъркал, има възможност да се върна там, откъдето съм намирал радост, утеха и благодат в своя дом и своя сигурност. Нали? Както казват старите хора, казваха, нали, в къщи, в дома и камъните и стените помагат в къщи. На чуждото място всичко ти е чуждо. Всичко ти е страшно, всичко те заплашва, в дома всичко ти помага, дори казват и стените. И ако ние успяваме да създаваме този уют в нашите домове, в нашите градове, в нашите села, в нашите държави, в нашите родини, във всяко едно място, където ние пребиваваме, всеки един, който направи някаква грешка, но е получил тази утеха и тази радост в собственото място, от което е тръгнал, ще има възможността да се върне, ще си помисли, че иска там да се върне. А когато човек не е намирал топлина, когато не е намирал уют, когато не е намирал радост и любов от близките си, той да замине някъде и да му се случи нещо лошо, и на ум не му идва да се върне там, където той всъщност няма да намери утеха и подкрепа в живота. Затова нека ние всички да осъзнаваме, че сме длъжни и отговорни за това нещо,
да създаваме този домашен уют, в който да може и ония, който се е заблудил, нашият син, нашата дъщеря, нашият родител, брат, съпруг, съпруга, да си спомнят онези благодатни и хубави мигове на живота и да могат да се върнат. За много и благословени години, лек и спасителен пост да ви пожелая още от сега, защото това са тези подготвителни недели, които ни подготвят да извървим и Светата Четиридесятница. Дано Господ да устрои в радостта да може да се поздравим и със светлото Христово възкресение.